Просто хора, аз съм тръпнал Skype и днеска, като видите, ще играем Payday. Да си играем днеска в сървъра на Hearts, като да играели. Обикновено, айде, пътваме ето на тази писта. Това е нормалка. Да, ние ще играем днеска на нормална Payday. Това ще е епизод 1 на Payday. Да, видите, аз съм 5 левел. Имам си жилетка. Там е някакви глупости. Да, нека сега да чакам да залезе. Така, играта може да си вземете от си. Така, моята не е купена, но аз мисля да си я купувам, не знам, ще реша. Но пак може да се сървали, не е купена, пак става. Така. Хай по-бързо бе. Днеска ще кача 2 клипа, първият ви беше на Tower, сега това ще е втория на Payday. Да, нека да изчакаме, че не дам зареза. Така. Сега третия хората си ги заключам. Да, включим са. Така. Не знам колко минути ще е клипа на Payday-чко. Така. Сега. Нека да почваме Ready. Да. Enter. Така, играта на нормалка, но пак казвам. Ооо, шит. И сега аз пак съм чак трябва да се мъкна с акули. Така. Аз ще водя ботчета. На купчан. 6 трябва да се. После трябва някакво се. Да подписам. Аре. Нека за предна ръка ви. Малко да я напрегна. Айде. Да, де. Супер. О, пак е. Къде се запрати това се? Така. Сега трябва ботовете да ме защитават. Ме защитават момчета. Айде. Така, беше един човек продължил да снимам на PS 2014. Утре ще направя типа за кога са падал. Да, утре ще направя типа, като виждате, но не на Payday, на PS 2014. Защото Иван Атанасов беше ми предложил. Така. Така сега. Ари, идвайте бе! Така вече трябва да се дърват мене. Е проблема. Така, не е проблем, просто трябва да се дърват мене. Така, утре не са да качвам отново 2 клипа. Първият ще каха PS2014. Вторият ще е на Survival Games. Какво стана бе? Чайте, натискам някакво. Този път няма никой тук. Странно, някой види. Рън. Сега хора готови ли сте за рън? Рън. Сега трябва да се... Така, сега трябва другите 6 сака да ги запълня. Вършете са. Да, степнат някакъв полицай, много да направя. Разследва климатиса. Аре, трябва да пълни мисълта, бе. Да се завърне като някакви гърди. Трябва да считате, да такова измълчане. Така майки да взял ръце. Или тока. Сега. Тука трябва да сме бързи. Защото вече тук най-много го мразя. Влезе някой, това е добре. Не знам къде е това. Трябва да взимаш багаж. Взимай. Взимай багаж да бягаме. Ще му убия. Така.
Колко хора ще влизат в играта, бе? Но тъп те. Доста на Катаджич. Катаджия, дай пари за жени. А ти ко ще са криш тука? Така. Ето, с път съм по-точен от мене. 8 патрона тя да видим. Къма някаква биричка, която някой... Обичам се занимавам с бирите. Ей тук. Изхвърляме. То за втори лево, кой знае кой ще разпреди. Така. Да, чакайте, ще му засърбя крака. И стрес. Браво, момче. Ама що му се слагат жилетки, бе? Като жилетка. Отличи. О, Фарид, бе, ти вида мъкси си чанти, бе, слагаме се тежката работа. Тежката работа се за мен. Грабваме чанта и бягаме. Така. Ще изиграем сам това. Сега само да взема всички чанти, ако мога. Така някои наркоманки събраха ли? Пак някой падна. Много хубаво стана. Аре бе, ти ко седиш така като пъм падиш в чанти, бе? Аз да се трябва на мисията. Още 3 минути. Аре бе, няма да помогне тя човека или не му помогне. Така. Не знам дали ще мога да се изпълня мисията. Бе! Един се истин, че го има да мъкни, бе. Баха на части. Приемане. Но ме изнява капли някой. Пално се премени. Добре, ще го направя. Аз съм лук, не мога да играя тази игра. Няколко дена си. Бързо, бягай! Така. Нека да бягаме. Се остане чаните. Имаме свестни хора в сървъра, не ме чекат. Така да се почешат. Така. Ко сме се събрали тука, бе? Някой да ме канил. Съкри се. Взима патрон. Сме там долу на това. 10 000 лева си ми става. Гъгъбага. Още 3. То някой помага да идва. Къде идваше? Така. Никога върви. Майка, то се измира. Така да ми маняци. Ще са големи маняци. Бъдкат с мене. Ей, да те трябва директи. Но ме измира. Бабиш ми тупа. Не, падам, бе! Факю! Няма ли някой да ми помогне? Ние двамата паднахме! Както всички падат. Губим мисията, хора, губим. Ако слезна, полицайите ни гепаха нещата и умер. Да, хора, това ще бъде от мен на хасалки път, кама да харесате да ме абонирате за мен. Така, ако искате още поредица, забравяйте, искам 10 лайка и чао от мен.